Това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден на нашите радиослушатели на 105.6 на честотите на град София, Радио Европа, новините сега. Преминаваме към следващата тема в предаването. При мен е финансистът Павел Бандилов. Здравей, добре дошъл. Здрасти. Поглед към така, новините от България. Българския капитал в пазар. Едно събитие се случи преди колко 2-3 седмици някъде. Пускане на акциите, IPO на Градус, второто най-голямо IPO, можем да кажем, изобщо в историята на БФП. Така, доста солидно събитие, като за нашия леко по така ленив пазар в последните години. Как можем да оценим всичко, което се случва? Ами виж, първо трябва да кажем, че това наистина е най-голямото, второто по големина IPO след това на Първа инвестиционна банка. Обаче трябва да направим скобата, че Първа инвестиционна банка беше 2007 година, сега сме 2018, съвсем други пазарни условия, съвсем други нагласи, съвсем друг оптимизъм, така че ако трябва да ги сравняваме двете IPO-та на база на мащаба, считам, че наградост беше по-знаково, поради проста причина, че когато се направи това на Първа инвестиционна банка, други години бяха, пазара беше гладен за нови инвестиции. Пазара беше така нагоре, да, само... Оптимизма направо беше на върхна точка, докато сега нещата са много, много по-различни. И поради тази причина малко и много това IPO беше изключително наблюдавано, поради простата причина, че най-малкото щеше да покаже един тест на пазара, горе-долу за какво и да рече. Предишното подобно, не искам да използвам другото подобно, но предишното IPO преди това мисля, че беше на Алтерко, което мисля, беше 14-15, като тук амбицията беше много голяма, почти да се набере 100 милиона на пазара, при 65 милиона лева на банк капитал, знае, че IPO ще бъде успешно. Сега, тук трябва да отбележим за това и първият ключов момент. Първият ключов момент е, че вярно не се събраха 100 милиона, обаче събраха почти 82 милиона, е така да кажем, малко над 50 милиона. Което за нашия пазар с оборотите, които нали, хората, които се търгуват на бурска фондова борса, свикнали да наблюдават, знаят, че са много, много различни. И от тази гледна точка, може би, така, толкова голям мащаб, обем пари, който пазара успя да ги отсигури. Смеем микрофончето само, да, за да може всичко технически да е наред. Може би, да може би защото си го служих сам. Хубаво. Ти с телевизионен опит тежихме да ти позволива. Чак толкова, да, чак до там. Сериозен можем да кажем. Трябва да се професионалист да пипам. Всичко е наред вече. Да се върна на мисълта, че в крайна сметка събраната сума от 82 милиона в този, точно този момент на пазара е неговото развитие, на тези обороти, които нашите инвеститори правят, за мен лично е голям, много голям успех. Втората много, много важна черта е, че ако до, да кажем, след 2008 година, независимо, че бяхме свидетели на изключително малко наброй IPO-та и обикновено те бяха малки като емисии, знаеш, така липсваха или по-скоро на пазара се чувстваше липсата на ангажираност на институционални инвеститори. Като казвам институционални инвеститори, имам предвид пенсионни фондове, търговски банки, големите на пазара. Тоест всичко, което е така голям играч, разбира се, не визирам тук физическите лица, които примерно някои от тях може да имат много, много пари в портфелите си, но за първи път видяхме от 2008 година една емисия, която не мога да бъда сигурен като проценти, но мисля, че почти 65% беше записани, даже повече трябва да е, от институционални инвеститори. Какво ще рече това? Това са пенсионни фондове. Мисля, че най-големият участник сред тях е Доверие. Да. Видяхме няколко банки. Видяхме, за мен беше много приятно и знае, че видяхме, примерно, банка като Unicredit, Булбанк, която освен, че кредитира, очевидно е склонна и да влага пари в нашата икономика. Като ефекта след IPO-то, понеже сме си българи, нека си го кажем честно, ако не наплюем нещо така от душа, от сърце, като че ли няма да се получи, нали, тотална шизофрения, какво ме преди? Допреди това IPO, референът беше къде са институционалните инвеститори. Няма ги институционалните инвеститори, нищо няма да се случи, така обичайното да говоря. Сега референът беше къде са физическите служители или участници, къде са спекулантите, защо са 1300 души. Да не би тези само 1300 души служители на самото предприятие и тем подобни неща. Аз също го намирам и подобен отзвук за нещо нормално, защото ако няма, в крайна сметка ще помисля наистина, че това IPO е станало някакъв друг пазар. В крайна сметка, да, се го чудва, да, коя държава, че трябва да живее. Трябва да сме реалисти, все пак. И мисля, че това е също показателно, но най-важният тест за пазар, разбира се, той е края на месеца.
когато акциите започнат да се търгуват. Тук има едно изискване от централен депозитар. Знаеш, че в рамките на две седмици те остават така за възражения да бъдат допуснати акциите за търговия на борсата. В случая това изискване е малко глупо, защото в крайна сметка знаеш, че акционерите бяха две физически лица, които в крайна сметка няма как да бъдат, да оспорят това, което те са направили. Но нека да спазим закона, нека всичко да е окей, така че в началото, в края на юли, началото на август, за първи път ще видим тази емисия, което е нещо много изключително важно за пазара, поради простата причина, че от много-много години нали, малко много говорейки за бъдещето на БФБ, знаеш, че изпаднахме в този спор, кое е първото, нали, кокошката или яйцето. Ние ти казваха, няма ги инвеститорите. Окей, инвеститорите казват, но няма пък компании, които да инвестираме. Да. Така се затваряхме в един омагьосен кръг. Много, много се надявам, че тази компания ще бъде така прощапълника или първата, която ще го разкъса тази сложна взаимовръзка между инвеститори и липсата на емитенти. И ми се надявах, това, което не го видях, но наистина се надявах да бъда свидетел, е да видим по-сериозно привличане на чуждестранни инвеститори. Изобщо ги нямаше. Чисто технически бяха два участника, но реално те не са чуждестранни, поради простата причина, че един от участниците беше дружество на Евроинс, мисля, Евроинс Румъния, което е малко или много българско, другото беше Райфайзен на мисля България, банка, което пак, както и Unicredit, в случая мога да вкарам. Много ми се ще да видим едно така, един чущ интерес, но в крайна сметка напоследък да ти кажа честно, разсъждавам малко друга така плоскост. Може би първите години на българска фондова борса прекалено лесно ни се случиха нещата. Поради тайминга, който се пълна, не знаеш, тя беше направена 98 година след сбор от, хайде не казвам, стотици, но десетки малки борси, няколко градски, там Мишчими, Старозагорски, Софийски, Пловдивски и тем подобни истории. Нали, този период съвпадна с един много, много голям бум на глобалната икономика, както и на капиталовите пазари. Ние в един момент попаднахме по този златен дъжд. Имаше един период, в който така, всичко, което летеше, се ядеше, както се казва. И, да ти кажа, може би това ни изиграва малко някаква лоша шега, защото български инвеститор, говоря, един събирателен образ, някакси не може да излезе от това сравнение с това, кое е било преди 10 години и защо не е така в момента, или с очакванията да бъде точно същото, което беше преди 10 години. И дам ти пример. Подобно като магнитуд, IPO беше тогава за БТК, което беше голям спусък за пазара. Аз също се надявах, че градус ще привлече чуждестранни инвеститори, очевидно пък трябва да разсъждаваме в малко по-различна плоскост. И това е, че нашия пазар трябва да си извърви естествения път на развитие. Тоест, миналата година направихме един ETF върху SOFIX, тази година едно голямо IPO. Извинявай, на нашия пазар, доколко спомням, има само две технологични компании. Което е, мисля, че изключително малко. Си има и Отелко. Точно така. И то на фона на държава, която така почва да добива международно признание. Имаме самочувствие, че сме добри в това. Доколкото знам, мисля, че IT технологиите дават около 8% от БВП-то на София и между проценти 2%. Още една технологичка ще има със сигурност. Да, със сигурност. До края на годината. Да, и аз знам за... аз дочувам за едно такова. Даже дочувам за втори ETF, който е върху София. Пак ги подочувам тези неща. Да ти кажа честно, от това, което сме подочули ние двамата, 10% наистина, мисля, че пак е добре. Страхотна година, както пак е, пак е добре. Какво ни липсва обаче? Ясно е, че се случват някакви неща, икономиката. Аз ще кажа, какво ни беше излишък последните 3 години. Първо, нека тръгнем от там малко по-странен поглед да направим. Да. Много голям оптимизъм. Аз ти го казах, сравнявайки го с предишния период. Прекалено големи очаквания. Нали, малко като Дикенсов е роман «Големите надежди или големите очаквания», нашия роден инвеститор очевидно очакваше пазара да скочи със същото темпо, с което е паднал. Тук е времето да напомня една борсова поговорка на повече от 100 години, че цените слизат се качват по етажа, пък слизат по асансьора. Тоест скоростта е много по-различна, който е наблюдал графиките, ще види, че тази надолу винаги е по-рязка и по-къса като времеви лак. Така че може би първото това, което имахме, беше прекалено големите очаквания. Второ, на този етап няма как да не отбележим, че няма как да е различно. Тази фондова борса трябва да бъде взаимно свързана или най-малкото да бъде огледала на държавата. Ние с тебе коментираме, че ги няма чуждите инвеститори, на които толкова се радвахме преди години.
Извинявай, преките чуждестранни инвестиции в самата държава са на много ниско ниво, така че няма как да очакваме, когато няма преки чуждестранни инвестиции. Тоест има взаимовръзка. Естествено, в крайна сметка не всичко опира до това каква е големината на един пазар. Разбира се, естествено, че има значение ликвидността. Но, примерно Булгартабак холдинг, една компания, за която нали, не обичат много-много да се говорят така... Свързват я с други неща, да. Не само това. Имам предвид и друго, че в крайна сметка ние обичаме да, когато коментираме БФБ, да вадим все добрите примери, но нека да изкарам един, така, за мен не много добър пример. Преди две години или при, ако щеш, при една година, това беше една тютюнова компания, която се казваше Булгартабак. Сега само се казва Булгартабак, нали? Видейки отчета, очевидно тя е по-скоро в графа продукция няма приходи, докато в графа стоки има приходи, поради простата причина, че тя е ни собственици на техномаркет. Тоест, виждаш как пазара се променя и си представи, че си един инвеститор, който иска да идва, да има прогнозируемост, т.е. да има някакво, как да кажа, усещане, някакъв хоризонт, някакъв усет за риск, който да бъде в рамките на нормалното и в рамките на контролируемото риск. А това, което искам ти кажа, че ако ти си инвестирал в тютюнова компания преди две години, тя вече не е тютюнова. Нали? Малко и много считам, че се още ни липсва усещането и то страна от управителите и мажоритарните собственици на компании като контакт с бъдещи акционери или потенциални инвеститори. Има една длъжност, директор връзки с инвеститори. Ами тя не е достатъчна, да ти много кажа честно. Много е подценявана, по моя мнение. Първо, че е много подценявана и второ, не мисля, че е достатъчно, защото в крайна сметка, ако аз съм един мажоритар на... Има добри примери, не искам да давам... О, сигурност. Нали, и двамата ги знаем. Да. Не искам да влизам да правя реклама излишно, но единият пример, който е много ярък и за който съм сигурен, че ти се сещаш, демонстрира едно поведение на един мажоритарен собственик, който издигна публичността направо в култ. Тоест, отчети се вадят, независимо от изискванията са на 6 месеца, те се вадят междинни, информация се предоставя веднага, правят се срещи с инвеститорите, на където всеки може да зададе въпрос, включително на мажоритарния собственик. Мисля, че първо оттам трябва да тръгнем. И не виждам нищо лошо в това пазара да ни е по-малък. Тоест, капитализацията да му е взели колко си пари. Или пък дневния оборот да е взели колко си. Окей, нека да е за толкова. Но наистина да го направим, окей, щом ще е малък, нека да е бутиков, но прозрачен пазар. По линия на самата борса като субект, има ли нещо, което може да бъде направено регулаторно или пък по някакъв друг начин, за да може да се подобри средата и тези неща, за които говориш, да станат поне малко факт? Айде да не се ограничаваме само до ръководството на борсата. На борса, нека да, така да кажем, държавата, едно по-общо понятие, нали? Защото вътре знаеш се и законодателните органи. Да, факт, Министерство на финансите. Абсолютно. Да. Ами има, разбира се, и считам, че това, което в момента се случва, тече, защото знаеш, че се готвят промени за промяна на закона на ЦИСите, които бяха изключително нужни, които в крайна сметка третираха едни оперативни проблеми, които пречиха на тези дружества да работят. От рода на това, че когато едно дружество трябва да държи парици в банката, депозитара, ако има кредитни отношения с друга банка, тя пък иска с тези средства да минават през нея. И такива малки за инвеститор, които може би нямат никакво значение мерки, но за този, който управлява това дружество, бяха изключително важни. Ето това е един пример, който държавата застава и след като чува хората от сектора, защото искам ти кажа, че тази промяна на този закон беше, нямаше как да не се случи без асоциацията на тези дружества. Не само, но и с много хора, които са обвързани с пазара. Тоест, всяка една добра промяна е хубава стъпка в тази посока. Ще дам примери за последните изисквания, които ги наложи на Европейския съюз във връзка с инвестиционните посредници, с начина на отчетността, с начина на работа на клиенти. Затегнаха доста режима. Еми, в крайна сметка, има едно предаване, всички го знаем, господаря на ефир, където, примерно, аз и ние същи лица ги наблюдавам вече по един 3 години под различно име да получават оплаквания от клиенти, че са били недобросъвестно измамени от посредници. В началото ми ще бяха Capital Market, после от там нататък смениха си имената, Обаче това, което ме бърква, че това вече продължава 2-3 години, те хората, поне каквото гледам на камерата, нали, което правят репортерите и тяхното журналистическо разследване, виждам, че са едни и същи хора. Нали. И продължават да са на пазара, очевидно, да се каже. Така че ето ти един пример, който пък е отрицателен. Ако до сега разглеждахме добрите примери, които държавата може да направи, един пример, който... В полето на Комисията за финансов надзор. Аз дори ти кажа вече, считам, че нали, без да изобщо да гарантирам, че нали, не съм юрист, но в крайна сметка на мен направо ми се вижда в полето на криминалната полиция, така че не е на
комисия финансов надзор, но в крайна сметка ето един пример, който... Е, ние шеговито оказваме, но това си едно така лош печат за пазара. Как, и... от смисъл сред изваяните има хора с много, много големи суми. В крайна сметка ние вече, примерно аз съм на този пазар от 2000-та година или 2001-та, т.е. от 2001-та година ние с тебе сме участвали в сумата студия, писали сме статии, анализи, опитваме се да... Да покажем на хората, че в крайна сметка този фондов пазар си има своите предимства и много хора си го поставят така депозит срещу акция, нещата се допълва, знаеш. Просто не искаме да покажем, че има и още един микс, за да диверсифицира своите спестявания. И в крайна сметка един такъв лош пример убива абсолютно всичко, което е на пазара. Но това, което трябва да направим наистина е най-важното, е за мен лично е да продължаваме първо да привличаме емитенти като градус. Айде, не мога да кажа защо не е по-голям, защото нали, тя беше една от компаниите, която катализация беше достатъчно голяма, да. Но пък найде, нека да са и по-малки. Това е едната насока и другата, което се опитва да направят хората, които управляват ETF-а, защо не трябва да го правим, защо да не го направим и целият пазар. И това е наистина да привлечем чуждестранни инвеститори с специфични ниши, които наистина имаме самочувствие. И дай Боже, след да кажем една година, ако си говорим в твоето студио, компаниите в IT сектора да не са 2, да не са и 3, както ние с тебе знаем някакви слухове за края на годината, пък да са 30. И съм сигурен, че тогава наистина, да ти кажа, наистина считам, че... Е, друг ще бъде погледа, при всички положения. Друг поглед на чуждите инвеститори, защото нали, ние така имаме самочувствието на грана страна, но мога да кажа, че граните дружества не са чак толкова много на нашата борса. Да, а и очевидно, че тази ниша вече ни привлича така чуждестранен инвеститор не блести по същия начин, както би блестял, да кажем, един IT сектор. Така че това са насоките, ако иска този пазар да върви и да се развива. Около 5 минути до финала на разговора да излезем извън рамките на БФБ, та даже извън рамките на България, да погледаме една друга тема, която е така изключително важна. Търговските войни, които се водят в момента. Ти следиш изобщо пазарите като цяло. В каква насока се върви предвид факта, че така да се каже Доналд Тръмп натиска все повече и повече, докато Китай не бих казал, че отстъпва? Ами виж, в крайна сметка аз има някои заблуди, които хората така малко и много ми се бяха наложени, дали от политически опоненти, дали от медии, които са пристрастни на дадена политическа сила. Първо, нали, господин Тръмп не започна войната търговската. Ако трябва да коментираме търговски войни или защитни бариери при третите сектори, нали, Китай е рекордьор, нека това трябва да бъде ясно на всички. Нали, от години наред. От години наред, нали, защото някак се забравя, нали, от труда нашите зрители, пък и голяма част от инвеститорите се фокусират върху прословутите мита, върху стоманата и алуминия. И като човек, който едва ли не е пръв започна, не. За да започне едни такива действия, които аз съм убеден, че администрацията на президента Тръмп е наясно, че ще им донесе негативи, очевидно има дисбаланси, които на тях им пречат. И ще тръгна малко по-далече. Една от целите на президентската администрация беше ръст на брутния вътрешен продукт в рамките на 3%. 3,6, извинявай. Щатите не са постигали ръст от 3% изключение на миналата година, от много дълго време изглеждаше така една химера. Неговият план за постигане на този ръст бяха дерегулации, които той наистина така доста успешно въвежда. Данъчните облекчения, които направи, наистина реформата му беше много силна. И единственото, което може да атакува, нали, третата стрела на този план, трябваше да бъде този прекомерен дефицит, който беше много висок. Това, което той прави в момента, е да намери баланс. Тоест, балансирана, ребалансирана система. И ако някой ме пита защо е ребалансирана, ми няма как на едното място обмитява 2,5% за колина, 10% на другото. Нали? Очевидно има някакъв дисбаланс. Тази търговска война, считам, че се провежда изцяло по начин, по който президентът Тръмп провежда своите бизнес преговори. Тоест, той влиза агресивно, иска много и после в процеса на преговорите... Изкуството на сделката, неговата книга. Абсолютно. Той намира баланс. Но това е първата плоскост, където виждаме разговори Европейски съюз, Щатите, Европейски съюз, Щатите Канада, Щатите Мексико, Щатите Китай. Но има една втора плоскост, която е по-тиха и остава като че ли незабелязана, и тя е един тих фронт срещу Китай, и то по-специално в информационни технологии, в патентите, в сферата на патентите. Виждаш, че Huawei е заплашена да не направи 5G мрежата нито в Щатите, нито в Австралия. И да изгуби доста договори си в Канада. ZTE вече пострада. Очевидно ще има една такава плоскост, и то изцяло свързана в тази тема, нали, информационни технологии и патенти, където, нали, не считам, че Китай ще има добри моменти в близките месеци, но в крайна сметка пазара, виждаш, че последните сесии, така, айде не казвам лути оптимизъм, ама примерно IT компании вчера, банков сектор по 1,5% нагоре,
пазара калкулира риска от търговските войни, че той ще бъде краткосрочен. Т.е. ще има някакво развитие, което ще се намери като решение до към края на годината. Възможно е да има победител в тази битка, така да се каже, или всички са по-малко губещи? Или по-повече? При един бизнес преговори, защото много хора казват, че държавните преговори са били различни от бизнес преговори, едва ли не е било много лошо един предприемач да стане президент. Очевидно тези хора вярват, че един конституционен преподавател, като беше Обама, е по-добър като качество за да управлява една държава и така гледат малко по-нивно на бизнес преговорите. Аз считам, че в крайна сметка ще се намери баланс. При всички случаи щатите ще излезат малко по-добре от тази ситуация. Това е моята прогноза, че те ще пристъпат към двустранни споразумения, които ще има промяна. Една страна ще направи стъпка, друга ще направи стъпка, но извинявай, когато тръгиш 25%, може да отстъпиш 5-10%, нали? Поради тази причина очаквам, че агресивно тръгваш и все пак намаляваш и постигаш някакъв баланс. Да, баланс, който ще бъде намерен, ще бъде в полза на щатите. От гледна точка на това, кой може да губи най-много, ще кажа кой ще бъде най-изгубили. Няма да бъде Европейски съюз, нито Канада, Мексико. Считам, че най-много ще изгуби този, който има най-много какво да губи, това е Китай. Поради простата причина, че в крайна сметка знаеш, че имаше автомобил, производство, потребителското, банково кредитиране. Това бяха сектори, където до сега, за да участваш вътре, трябва мажоритарен собственик, да е китаец. Още повече те имаха едни брутални закони при поглъщане, прехвърляне на патенти на китайска държава и тем подобни неща. Тоест, много от привилегиите, които те бяха свикнали, едва ли не приели за даденост, ще бъдат... По-скоро Китай очакваме да изгуби. Да. Това е моето мнение. Финансиста Павел Бандилов беше при нас. Сега следват новини и продължаваме в следващата част с Владимир Сиркаров.